Това е празник на модата и стила тази вечер. Стила се гради с години, но рухва за секунди. Затова е много важно да отделяме тези секунди пред огледалото, защото то показва реалността. Жестока или прекрасна, трябва да го правим. Сега обявявам наградата. Печели списание Дива с Луиза Григорова и Ивет Григорова. От името на целия екип на списание Дива искам да благодаря за тази награда и чудесна вечер. Мерси! Добър вечер и ние искаме да благодарим за тази награда. Всъщност, това е, което исках да кажа, е, че сме били на много корици през годините, но тази е специална, защото е наистина лична. И също така искам да благодаря и на целия екип, който стои зад заснемането на тази корица. Винаги е удоволствие да работим с вас. Финчи, Елиза, Коко и Тути. Обичаме ви. Сега и от мен няколко думи. Тази корица наистина е много специална за нас и не за друго, защото този красив кадър дава усещането за толкова много любов, нежност, топлина, сплотеност, семейност на три поколения. Жалко, че бранчето го няма тук, поради бебешки задължения, иначе щеше да вземе с удоволствие тази награда. Но аз също искам да благодаря на списание Дива и специално на Code Fashion за наградата. Благодаря! Прекрасни сте вие двамата. О, много ти благодарим. Леле, колко мили аплодисменти са тели пред тези прекрасни хора. Модната корица за 2020 отиде при списание Дива. Очаквахте ли тази награда? Не, но сме много щастливи и сме много щастливи, че точно с тази корица спечелихме. Луиза е страхотна, много време искахме да я снимаме, така че тя беше още декемврийска корица, празничната ни корица. Сме супер доволни и много благодаря за наградата. Супер специално, от името на целия екип отново. Не може всички да сме тук, но пък аз съм представител и сме много поласкани. Това ни е втора награда от вас. Точно така, ние ви следим упорито, затова журналистическото ми любопитство изисква да попитам коя ще е следващата корица на следващия месец. Окей, мисля, че мога да го кажа. Може. При нас може всичко. Александра Сърчеджиева е на корицата ни за юли. Тя ще е лятната ни корица, така че брой си е съвсем скоро. Трябва всички, да наши, всички наши зрители могат да го очакват с нетърпение. Много ви благодарим на сладеца на тази вечер. И аз благодаря. Момичета, винаги ми е много хубаво, когато ви виждам. Повече на живо, отколкото на корици, макар че кориците ви винаги са много силни. Май обаче тази беше много по-специална. Започвам с Луиза. Да, така е. Тази корица си беше много лична и първата корица на бранд, така че е нещо, което за нас си е събитие. Ще бъде рамкирано. А и Ивети, винаги си била много откровенна с хората. Успяваш ли сега да искаш да продължаваш да показваш личната страна на живота си? Защото да се снимаш и с дъщеря си, и с първото си внуче, сигурно е било много вълнуващо. Разбира се, за мен раждането на бранд е, може би, последното най-велико събитие, което може да се случи. Затова тази първа корица с него просто за мен носи някакво много дълбоко лично чувство.